Здравейте на всички, аз съм Денислав или Димат Драйвер и по принцип за днес идеята ми беше малко по-различна, да съм вънка, да има слънце, птички и така нататък. Обаче преди няколко дена леко ме засякаха на един светофар и аз да покажа, че съм мъж. Може би колата е стигнала 7000 оборота и един маркуч просто иска, ще трябва да го правим, нали? Така че да. Ето и нещо тук. Това е Citroen Saxo VTS от 2002 година, като по колата като цяло няма, мисля, че почти никакви модификации. Единственото, което е правено след основен ремонт на двигателя, има бутала от C2 VTS. Там имат малко разлика, на C2 са овални, на тия са равни. Ще ви сложа снимка да видите горе-долу как изглеждат. Друго общо взето, освен ремонти, като тунинг, не е правено. Да, нещо друго не се сещам, така че сега мога да ви покажа какво точно ще ремонтираме днес. Ами ето го и двигателя, 1.6, 16 клапана, 118 коня стоково. Ето това тук е маркуча, който трябва да правим. Той идва от радиатора, отива към термостата и отдолу има едни две отклонения, които са за охлаждане на маслото. Сега трябва да го свалим и да слагаме новия, да видим, че стане работата. Коса? Скортам. Е по-добре. Остана още един. Ето го има куча, където издали багажа. Това е новия, който е за Peugeot 106. Интересното е, като гледах частите, значи Citroen и Peugeot са абсолютно еднакви. Нямат никаква разлика. Нито в двигател, нито в охладителна система. Обаче за Citroen части няма, за Peugeot пълно с части. И то някакви смешни цени. Това е 20 евро. Скъпия, значи имаше и за 9 евро. Просто да видим дали сега ще стане.
И за финал на видеото реших да дойда малко сред природата. Даже и слънце пекна. Тъй, както и да е, за колата Маркуча съм го оправил. Вече не тече от никъде. 2 дена я тествам и обезвъздушавам в същото време, защото много сложно се обезвъздушават тия коли. Не знам, защо са ги направили толкова сложно. Както и да е. Та сега малко за колата. Това е, пак ви казвам, 2002 Saxo VTS 1.6, 16 клапана, 118 коня с бутала от C2 VTS. Като тунинг след основен ремонт на двигателя, естествено. Други подобрения, джанти, които са от 205 GTI Peugeot, като тъй като са малко по-дълбоки и гумите влизат малко по-навътре и за да не стържат, съм сложил фланци, отпред са 15 мм, отзад са 20 мм и отделно изглежда много по-яко, защото си някаква е така, се едно ще налита на бой с 118 коня, чиста мощ, френска. В общи линии за колата е това. Има някакви други дреболийки, които съм правил, музика, волан има, фланец на волана и така нататък, но не е толкова важно. Сега да ви кажа и малко за канала и за бъдещето му. Това трябва да го правя. Та за канала. За в бъдеще планирам да качвам различни видеа, тип Sim Racing, също така карания на писта, както и различни влогове от локации, от събития свързани с коли, BMW събори, Muscle Fest и така нататък, защото аз така или иначе ходя на тия места и просто мога да го снимам, за да ви го показвам и на вас. Всички печелят. Също така и, както вече видяхте, гаражни ремонти, защото с тази кола са неизбежни просто тия неща. В общи линии е това. Това беше всичко. Ако нещо ви се е сторило интересно, може да харесате видеото, да последвате канала, бой по камбаната отдолу, за да сте в час с нещата. И аз си ходя, защото ми става студено. Ай, чао!